Крайчица на полянка, мързелан и мързеланка си живели в каштурка, ниска като костенурка. Ала дъжд ли се изви, къщичката ще ги скри. Зимна буря ли завей, къщи ален огън грей. Има ли си те косата с бяла пухкава брадица и на кривите ръбчета две пиринчета звънчета? Крехко трема тя врещала, ся се звън ги веселяла и ги хранила с попара, щом тревицата покара. Късно сутринта Мързелан дърпал вещия юрган и подбутвал Мързеланка. Давай, пиле, стига, Нанка! Но невястата крутува и се прави, че не чува. Ставай, мъри, Мързеланко! Луд ли си бе толкова срано? Най-подире към топлана. Те надигнали се гладни и се хапнали по пара, като се стара. После въже в ръка, той отишъл в гората и събраните дърва сам внасял в града. А невяста Мързеланка тежко сядала на сянка. Спочнатата от неделя, чужда прежда и каделя. Той минавали си дните, той живели те честите. Но случило се веднъж, че козицата им бява, що свободно се посява. В къра там на шири длъж се объркала в тамата и изчезнала в гората. Бре, къде ли е въздишка? Потърси я, Мързелане. Нищо няма да й стане. Ти ще видиш, че самичка ще си дойде тази козичка. Ще видиш вече рогата на полянката в гората. Няма не да ми вдига врява, щом ти трябва, прав ти път. Хей, полето, хей, съд. Браво тъй, еми че как? Аз ще тръгна в тоя мрак. Да одея по гората, ти пък скри си тук главата. И разсъдът ми тогас, легнали си в теза в час и сънували на сън, че се гонят с менен звън. 200 кози навън. А в далечен пущинак, де не стъпва кози крак, вълчо срещнал сам самичка просълзената козичка. Па-любезно се засмял и завчас я изял. Стигнали се пак попладне, нашите ленивци гладни, но не яли вече попара в гаванката си стара. Както имаме каштурка въженце и пъстра хурка, криво лава ще им прекара на света и без попара. И занизали се дните, вечерите и нощите, и семейството лениво заживяло пак щастливо. Но веднъж на Божий свят рукнал едър дъжд и град, изпочукал класовете, с меч пронизал листовете и на къщицата крива щупил килимитка сива. Слушай, мъжо Мързелане, няма как то да стане, трябва да поставиш друга. Отново падна капка на съдраната ти шапка. Грижата за всяка къща на стопанката се пада, яско чети като млада и дойдете за нас, всичко поправи се в час. Боже, станала съм вече сянка. Делник, празник, сряда, петък, шетай, пусти, женски шетък. А сега за Мързелана и Зидарка пък да стана. Никой труд си не поправил и бедата не поправил. А дъждовната вода текла за беда. Нили ден след ден градите и рушили се стените. И в един намръщен ден ревнал вятъра студен. В миг каштурката прогнила. До основи се срутила. От купището жалко се измъкна подир малко.
цял в прах и пот, обран злополучни Марзелан. А с скубана глава изпълзела след това и нещастната стопанка пъргавица Марзеланка. И преседнали тогава те на жълтата морава, па погледнали се криво и заплакали горчиво, че си нямат ни козица с рокчета и брадица, нито въже, нито хурка, ни пък мисичка каштурка.